Днеска с Евгений искаме да ви представим TechTalk на тема създаване на инфраструктура с Полуми. Също така искаме да ви представим нашия проект, който двамата работехме, нали, около средата на годината, при няколко месеца. Той е за един клиент, който има една e-commerce платформа и искаха да направим така преустройство, така да се каже, на инфраструктурата, която имаха до момента. Първо, обаче да си поговорим малко какво е Полуми, нали, за хората, които не знаят или за тези, които не са го ползвали като цяло. Полуми, какво е това? Това е, нали, преди всичко софтуер с отворен код, за реализиране на инфраструктура като код, като нали, с други думи, Полуми оркестратор, а и нали, да, възможности за създаване, внедряване и поддръжка на някакви ресурси в мрежата с помощта на различни програмни езици. Като тук може да видите програмните езици, които използваме за реализиране на различни проекти с Полуми. Можем да използваме TypeScript, Python, Go, C Sharp, Java или директно да дефинираме нещата през YAML файлове, което ни дава така свободата, с други думи, сами да направим избора, кой език да изберем, за да дефинираме нашата инфраструктура. Също така, защо Полуми? Нали, именно този избор на език за програмиране, който да използваме за реализиране на инфраструктурата, ни предоставя, така да се каже, една гъвкавост. Да изберем езика, съответно да изберем, може би, технологията, с която се чувстваме неуверени да работим, пишейки нашата инфраструктура. Също така, тъй като това са езици за програмиране, естествено, тук важат всички практики за разработване на софтуер, което до някъде увеличава продуктивността в писането на код. Нали, говорим и за обектно-ориентирано програмиране, и за всички общо взето, нали, така да се каже, практики от софтуер девелопмента. Collaboration е нещо, което също съм добавил тук. Нали, Евгений също може да го потвърди. Предполагам, че ние заедно работейки върху този проект успяхме така да се нагодим едновременно да работим, без да пречим един на друг, разделяйки работата си на различни стакове, като да, той ще обясни след малко с стаковете и нали, как работят в Полуми. Също, естествено, Полуми работи с различни cloud провайдери, като включително може да се използва и hybrid cloud решения, като интересно, миналата седмица всъщност бяхме на едно събитие, което беше организирано точно на тема Полуми. Един от техните служители, Ергин, реално говореше за Полуми пред нас на това събитие и разказа как всъщност най-често Полуми се използва в AWS. Нали, но се среща също така, доста често е виждал клиенти, които го търсят за помощ с Azure, с GCP, с Kubernetes, и спомена, че всъщност все още чака първия клиент, който да го потърси и работиш с DigitalOcean. Но да, както и да е, също така нещо, което Полуми прави от гледна точка на security-то, че прави един encryption на sensitive стойностите в state файла, което предоставя такава сигурност, че дори да ни бъде откраднат стейта, средата трудно ще бъде компрометирана. Нали? Да, може би е възможно някой да създаде инфраструктура като нашата, но не и така да ни вземе паролата за базата, например, или нещо от този род. Добре, за стаковете. Първо здравейте. В общи линии стаковете в Полуми са аналогични на workspace-ите в Terraform. Като обикновено те, не обикновено, но често се използват за различни етапи на разработка. Примерно Dev, QA, Prod, Dev, Test и Prod и така нататък. Интересното е, че стаковете всъщност могат да се използват и за логическо разделение на ресурсите. Като в нашия случай ние разделяме
на няколко стака, admin стак, backend стак, main стак, който е с мрежови ресурси и source стак, който е System of Record. И там са ни базите, в случая Aurora MySQL и Memcache. По този начин имаме изолираност и безопасност, така че ако пускаме Pulumi up, което е, пак ще направя сравнение с Terraform, което е равносилно на Terraform Apply, когато пускаме Pulumi up и деплойваме нещо при базите, това е изолирано и няма шанс да, да се обърка нещо с backend стака, с main стака или с admin стака. В общи линии това е ползите на стаковете в нашия случай. За стак добре. Референците след малко ще ви покажа. Да, може да продължаваме натам. Да, добре. Взето, да, това е по-скоро така малко встъпление от към това какво е Pulumi и за какво ние го използваме. Като сега по-скоро искаме да обърнем внимание на клиента, върху който работехме и конкретно, нали, платформата, която искахме, нали, така да интегрираме, може би по най-добрия начин. Общо взето, това е архитектурата ни. На проекта, като, нали, това е изображение на цялостната архитектура, взето сега ще разгледаме по блокове. Като първо имаме админ блока, съответно админ акаунта, нали, първо, по-скоро да спомена, че при клиента ни, всъщност, имаме една AWS организация, разделена на няколко акаунта, и това е админ акаунта ни, който всъщност е и админ стака ни в нашия Pulumi код. Като след малко ще покажем и кода, нали? Но идеята на този акаунт всъщност е да бъде централен за организацията. Макар и тук да не е изобразено, ние имаме и един бастион хост, с който се връзваме към отделните ресурси в другите акаунти. Съхраняваме имиджите на техните, нали, техните къстъм контейнери в ECR репозиторита, като това се случва автоматично през пайплайн в техен конкретен GitLab акаунт през нали, пайплайни. Имаме интегриран бекъп за базите, който в случая всъщност се осъществява през Lambda функция. Имаме и internal DNS записи за вътрешен достъп до ресурсите, както и RPC peering, също за, как да се каже, и за ECR-а, и за, да, и за достъпи през другите ресурси. Добре? Ако може да добавя, да, като цяло VPC peering за ECR и връзка от бастиона към двата акаунта Proti Stage. Това ни е Stage аккаунта, който реално сме реализирали, поставили пред клиента при няколко месеца. Имаме вече разделение на стакове вътре. Не сме дефинирали кода да, нали, монолитно за целия Stage аккаунт. Имаме стакове за нали, main стака, който е по-скоро за мрежовите ресурси. Source стака вече са за базите и данните, и backend стака реално за деплойването на съответните контейнери в ECR-а. Евгений, ако искаш да кажеш нещо за main и source стака тук. Ами може би после като минаваме през кода, защото ще бъде интересно да обясним за AWSX. Но, да, нека после да. Добре, като това, което ни предстои да вършим при проекта, е всъщност продъкшн средата, като, честно казано, по-скоро сме в режим на изчакване клиента да завърши цялостно обновения си софтуер за тяхната платформа, преди да, нали, да пристъпим на този етап. Добре, общо взето това е от към презентация. Сега по-скоро да ви покажем кода, който имаме. Като това всъщност е админ стака, честно казано, Pulumi как работи, има различни темплейти, като, нали, в зависимост от cloud провайдера или провайдера, който се използва, съответно се и същевременно езика, на който ние ще създаваме нашата инфраструктура. Pulumi ни предлага конкретен темплейт за директно да започнем да създаваме нашата инфраструктура. Ние вече сме разделили нещата на папки,
инфраструктура с код и всъщност имаме админ папката тук, където са ресурсите за админ акаунта. Нали, съответно, избрали сме да работим с TypeScript за конкретния проект. Имаме index.ts файл, който честно казано е основният файл, в който дефинираме някакви ресурси. В случая използваме, нали, импортваме доста от ресурсите от различни файлове, разделили сме почти всички ресурси на отделни файлове в папката Resources, като съответно започваме с създаване на, нали, тук сме импортнали AWS организацията, тя по принцип беше създадена ръчно първоначално, после го импортнахме да има в Lumi кода. Създаваме VPC, като реално тук дефинираме обекта, който използваме за VPC, но на практика файла е през тази функция, която реално, както каза Евгений, използваме в случая AWSX. AWS и AWSX двете библиотеки на Pulumi за дефиниране на ресурси в AWS. Като разбира се, да, тази част е по-скоро за дефиниране на VPC-то. Създаваме съответно security group и инстанцията, която е за бастиона. Тук мога да ви покажа security group-ите. Да, тук всъщност в случая сме отворили портовете за SSH, за MySQL и outbound рулевете навсякъде. В случая имаме за бастиона, реално е една функция, която всъщност създава както security група, така и самата инстанция и атачва Elastic IP, за да може при евентуално рекреатване на инстанцията да не тачне някоя друга IP. Нататък по кода имаме private зоната за private DNS рекорда, който споменах за случая за админ средата. Реално и тук имаме съответно Lambda функцията, която, нали, не сме разделили в отделен файл в случая. Тачваме съответно конкретни полисите към нея, която в последствие използваме за MySQL бекъпи от различните акаунти. В случая от Stage Account. И съответно ги изпращаме към един F3 bucket. Добре. Да, общо взето тук използваме, нали, имаме съответно пайплайн, който си има стъпките за вдигане на един custom image контейнер за Pulumi, който минава през нашия GitLab Runner и съответно деплойва, прави съответния Pulumi up на деплой стъпката на база всъщност файла, който в случая е protadmin. Защото сме на админ стака, също си реално нашето логическо разделение беше и в репозиторията, в репозиторито, в различни бранчове. Затова тук всъщност не е и пълната конфигурация на проекта, а само на админ стака. Защото е production частта, а stage е в бранч, който е за стейджинг. Да, тук са стъпките и реално прави съответния пайплайн на съответната стъпка, само когато види съответния бранч. Сега ще разподеля ето, за да може Евгений да ви сподели малко повече за main и SOAR стаковете. Значи всъщност тук ще минем през пайплайните, защото те са голяма част от логическото разделение. Както Дани показа, само че тук е по-подробно, защото имаме три стака. Имаме един пайплайн, който всъщност включва три други. Те са специфични за всеки от стаковете.
Също може да видим, че нали, те се тригърват, когато пушнем в stage slash sor или в stage slash main и така нататък. Така че реално като пушнем някъде, се тригърва един от тези три. Може да започнем от тук. Имаме един имидж, както Дани каза, имаме EC2, която е GitLab Runner за деплоймента на клиентите. Инфраструктурният деплоймент не е на този рънър, нали, по обясними причини, но техните деплойменти вървят на този рънър. Също на този инстанс има и локално регистри и в него имаме този Pulumi Node.js image. И използваме този base image за пайплайните. В общи линии, ако се върнем тук, примерно за стака, който е за базите, специфайваме разни variable, неща, които ни интересуват по-натам и започваме с дадените стейджове. Както казахме, ако имаме stage slash sor и пушнем в него, ще се екзекютнат следните неща. Отиваме в някаква папка, yarn install, знаете, package manager, альтернативен на npm за TypeScript, JavaScript, Node.js като цяло. И правим Pulumi setup. Този Pulumi setup, ето го тук, и виждаме следните стъпки. Експортваме credentials, взимаме Pulumi config, да, config passphrase. Този passphrase го асайнваме, когато създаваме проекта, той е затворен с passphrase. Взимаме го от Secrets Manager, в случая в Secrets Manager ни е и master pass за базата. Логваме се на S3 bucket, който е с state файла, и избираме stack. Как избираме stack? Този variable в различните стакове е различен. В случая, примерно, sor stage или sor prod, sor, т.е. main stage или main prod и така нататък. Така, докъде бяхме стигнали. Тук конфигурираме разните variable на база на специфичните файлове, независимо нали, дали е sor main или backend. Нали, в случая в backend тези няма да се конфигурират, защото не ни трябват тези неща за базата. И продължаваме с следващата стъпка, която е част от този pipeline. Имаме refresh, preview. Refresh, мисля, че е ясно. Preview, както казах, е аналогично на Terraform Plan, а пък Pulumi Up е аналогично на Terraform Apply. В общи линии тук виждаме разликите, които при Up ще бъдат апплайнати на средата ни. Да, казахме, че тук включваме трите. Друго, това е, може би е ясно, че Pulumi Up иска manual interaction, за да не стават фалове, докато плана ни е always. А, има въпрос, Дани. Може ли само да разясниш какво се разбира под SOG? System of Record. И като System of Record, тук имаме една база, която е Aurora MySQL. Имаме една база, която е Memcache и S3 bucket за сторване на медиа контент, който контейнерите използват. Разбрах, persistence layer. Ами в общи линии това е, ако не греша, това е основното за пайплайните. Така са разделени. Както казах, но пак според мен е важно това да се отбележи, че просто за safety е много важно това, че когато пуснем тук Pulumi Up и нали, тук на практика минаваме само и единствено през стака, който е за базата, не засягаме бекенд и мейн и има много по-малък шанс да се случи някакъв фал. Освен да продължавам с мейн стака. Мейн стака, както споменахме, се използва AWS X, което е библиотеката AWS CrossWalk. Тя е библиотека, която ни помага seamlessly да вдигаме голям брой ресурси от сорта на мрежови ресурси, ECS, Fargate, роли и политики и така нататък. Може да го видите, защото то е така голяма тема и може да разгледате AWS X, ако ще се занимавате с Pulumi и с AWS. Иначе тук импортваме библиотеките, Pulumi, AWS, AWS X. Имаме този провайдер, защото специфайваме
къде да се вдигне дадения ресурс. Като в случая, ако не специфайнем, ще отиде в админ стака, но ние му казваме провайдър, нека да го видим този провайдър. Имаме роля, която се асюмва, която е за, в случая за source стака. Тоест за stage аккаунта. И в staging аккаунта ще се дигнат тези ресурси. Така, разделяме на няколко събнета, публичен събнет за LB-то, изолиран събнет за базите и private събнет за бекенда, за ECS Fargate контейнерите. Тук в общи линии си наливаме variable от пайплайните. А, това е много важно. Така ще се върна на пайплайните. След като ги конфигурираме тук, тук ги взимаме от... Така, това е първата точка. След това вече ги използваме, само да вземем, примерно, Cider Block. Този Cider Block го конфигурираме тук. И вече в индекса този Cider Block го конфигурираме за трети път и този variable вече може да го използваме, като това може да е обект и да достъпваме entity-та в него с dot notation, нали, напълно стандартно. Тук имаме Route 53, експортваме. Малко е трики понякога с AWSX, защото output-а не е толкова лесно достъпен спрямо това, ако дигнем просто един ресурс самостоятелно, ето така. Така че е малко трики, но пак е окей. Okay. Тук експортваме output-и, които ни трябват. Защо ги експортваме? Защото трябва да направим stack reference, за да може variable от един стак да ги използваме в друг стак. А в случая от мрежовия ни стак main трябва да ги подадем на source стака, където ще ги използваме за вдигането на последващите ресурси. Ето тук Дани е направил един файл variables и тук пак библиотеките и тук вече правим стак референция, където взимаме, в случая взимаме цял обект от друг стак. След това от този обект стак ref избираме какво ни трябва, в случая примерно VPC ID и го експортваме като variable VPC ID и го използваме някъде, всъщност го използваме примерно ето тук. Така че с тези стак референции са начина да прехвърляме output и като цяло информация от един стак към друг. Добре, main stack-а го отметнахме и в общи линии тук всичко е разделено, както Дани каза, както е в admin stack-а, така и тук. Ям роли, клъстъри, не знам дали да минавам по всичко така отделно. Може би базата е интересна. Имаме тук клъстър, всичко е параметризирано, но в общи линии, който е ползвал Terraform, нещата са доста сходни като специфайване на параметри и така нататък. Имаме тук параметър група за базата. Subnet група, ето го бъкета с всичките му специфики, тагове. Надявам се да не пропусна нещо, но мисля, че няма смисъл да минавам по всичките неща едно по едно. Да, някой искаш за бекенда да разкажеш. Добре, това всъщност е да, бекенд. Стака. Реално в него създаваме един ECS кластър, съответно депоиваме и контейнерите, които те изискват. Като тук в бекенд стака сме интегрирали до някъде всъщност мониторинг решението, което е в момента. Отново нещата са разделени на файлове. Като да, main stack започваме с това, че създаваме всъщност кластъра. Това импортване на VPC реално всъщност благодарение на AWSX успяваме да вземем VPC-то, което е създадено от main stack-а. Същевременно имаме създаването на един ECS кластър, което отново се случва с AWSX. В случая даже класик библиотеката на AWSX. Съответно, използваме Fargate за контейнерите, за ECS кластъра като цяло.
Впоследствие имаме Secret Manager, където импортваме редица variable, те са доста повече от тези, но да, тези сме оставили за момента. Те са необходими съответно на контейнерите за самото приложение. И се използват вътрешно от кода. Обзето контейнера и съответно цялостната платформа, която клиента всъщност създава е на Laravel Framework. И вече те, които си правят вътрешно, им трябват този стек от variable в последствие. Затова ги подаваме на контейнерите, реално достъп до Secret Manager. Да, тук имаме security група, която би трябвало всъщност да използваме за контейнерите в последствие, ако не се лъжа. Съответно имаме task дефиниция, нали, ECS task дефиниция, където всъщност реално правиме дефиницията за контейнера, като да, имаме всъщност функция за task дефиницията, понеже те използват, всъщност им трябват три task дефиниции за три различни контейнери, просто преизползваме това парче код, като всъщност създаваме функция от него, вместо да го поставяме няколко пъти. Като просто извикваме самата функция с различен контейнер name, съответно имаме и в всяка от тази дефиницията кодово, че agent, който следи съответния контейнер. И също така, реално в контейнерите има експортери, Prometheus експортери, които хвърлят някакви данни. И съответно, благодарение на тях, от CloudWatch всъщност теглим съответни метрики и си създаваме наши си CloudWatch дашборди. Без реално да имаме Prometheus, просто използваме експортерите. На практика. И да, тук всъщност има конфиг малко за самите метрики и експортери. Добре. Да, тук всъщност ние създаваме load balancer за Laravel контейнера, target група, listener-и, съответно task definition-а, сервиса, нали, тачваме съответно някакви auto-scaling групи, като това всъщност е от ECS Create Target, което може би е тук. Реално да, минимален максимален капацитет. Тук е такъв, защото все пак сме на стейджинг среда. Съответно, нали, някакви проценти за дигане и сваляне на броя контейнери реално за самия скейлинг, като ние сме ги оставили 80 и 20. Съответно. Друго, да, тук те имат и Backbone Task Definition Service с нали вече друг Task Definition, други контейнери. Тук създавам един WAF, като неговата цел е просто тъй като е стейджинг, да си имаме само ние достъп до него. По дефолт той блокира всякакъв трафик и ние имаме някакъв лавро някъде за нашото IP. Съответно. Добре. Друго, което има, неща, които али вече съответно за мониторинга, като може би са тук, да, метрик филтри, дашборди, които всъщност създаваме за, на база, също тук имаме функция за метрик филтър, която извикваме множество пъти за различните всъщност нали, от експортера различните метрики, които следи. И му създаваме метрик филтри, като това се случва с едни дълги метрик филтри, които описваме съответно типовете и така нататък всъщност. Да. И тук създаваме всъщност два дашборда за
нали, за Nginx експортера и в случая за PHP FPM експортера, заради нали, Laravel фреймворка, му трябва и PHP FPM тяхната апликация. Естествено, да, както спомена Евгений, навсякъде имаме провайдер, който не се вижда. Навсякъде имаме провайдер, който подсигурява, че ресурсите всъщност ще бъдат вдигнати в другия AWS аккаунт, а не в админ аккаунт, реално в стейджинга в случая. На мен ми е любопитно първо, защо се спряхте на TypeScript и второ, предполагам и двамата с Terraform сте работили преди, пък може и още. Дали Pulumito ви е по-удобно и по-приятно за работа? И как бихте ги запоставили? Ами, честно казано, да. Аз предполагам Евгений Дей, двамата сме работили с Terraform при това. Даже в един момент дори ние се чудахме за избора ни. Но идеята беше, че тогава дори имахме малко, така да се каже, напън. Реално бързахме да завършим тази част. И може би дойде една идея на Нагорно в началото, да започнем с технология, която не бяхме пипали. Якото при Pulumito, което харесахме точно, е, че нали, използваме реално концепциите на програмирането. Евгений, ако не се лъжа, беше работил върху други проекти с Python или... Да. Да казвам ли тук моето мнение? Да. Добре, значи тук има много по-голяма свобода да правим кондишънали, да правим гъвкави неща, докато в Terraform, както знаете, имаме само count и for each, което е доста ограничаващо, докато тук можеш да правиш някакви nested логики, въобще по-сложни неща. И затова, между другото, е важно да кажем, че по Pulumi с YAML аз лично не би го препоръчал, защото то си е просто YAML, декларативен, без никакви гъвкавости, което е даже още по-ограничаващо от Terraform. Но да, като цяло това е едното нещо, че тук имаме свободата да правим по-сложна логика за разлика от Terraform. Иначе като цяло декларативен approach, много сходен като Terraform, то даже се е случвало да стъкнем с нещо и да го намерим как се прави с Terraform и да се окаже, че нали, това ни помага да си свършим работата с Pulumi. Така че като цяло е доста сходно в някои отношения. Иначе трябва да си има предвид разликите, когато става въпрос за TypeScript и Python, за NPM, PIP и така нататък. Но това вече мисля, че е ясно на всеки, който е работил с различните езици. Да, пък и често казано, колкото си спомням, по-голямата част от документацията, дори неофициалната си е за TypeScript. Макар че нали, официалната документация си има основно за всички езици, които предлага. Просто... Въпроса на Дани. Първоначалният избор по проекта беше Python по главни причини относно наличие DevOps, Python си е ръка за ръка. Тук по-скоро камен се наложи да е TypeScript, нали, има логика и над неговите аргументи. Той се обосновава с това, че има повече екземпли за TypeScript в нета. Това може би е така, но пък за хора, които нямат опит с development като цял, TypeScript е по-трудни език от двата и може би Python беше по-добре вариант. Така че ако се започва проект, трябва да се прецени много добре нали, кой ще се занимава с него, какво трябва да се постигне, за да се прецени дали да е пълно изобщо. Иначе има определени класики, които примерно представителя на Pulumi спомена преди няколко дни. Microsoft нещата от сорта на Azure с C-Sharp, което си е някаква Microsoft класика. Моят въпрос е, тъй като много често поне при нас, когато правим нещо на Terraform и предоставим някакъв Terraform клоп на клиента и клиента започне да си го менажира сам, случва се, прави някаква промяна, тръгва да диплойва, вижда някакъв пропуск и килва процеса преди да е завършил. Преди имахме проблем с това, че доста често ни се чупиха state файловете. Докато нали, ни почнахме да използваме graceful shutdown и така нататък. Тук как стои въпроса с това нещо?
Ами ние като цяло избягваме да прекъсваме deployment. Мисля, че и тук има рискове от чупене на state file. Не знам вържанинга на S3 доколко може да се разчита на него, но Pulumi казват, че техния, ако използваме Pulumi Cloud, те менажират стейта и шансовете за щупване са много по-малки. Даже мисля, че нямат шансове. Тоест, мисля, че те са отговорни за това стейта да е окей. Но ние на Pulumi-то е почти същи като Terraform-ата, така че ако прекъснеш процес по средата, шанса да си щупиш средата, стейта и каквото да било огромен. Това не знам защо се допуска да се прави. Или си изчаква, нали, да си фелне нейтивли, да освободиш всичко, или не се прекратява. Да, нали, това по принцип си това си е... Като се изпълнява от пайплайн, има и други възможни сценарии. Да, точно така. Други възможни, освен да си фейлне нейтивли, не знам какъв е други възможни сценарий. Примерно, ако рънър е out of memory, да си щупи пайплайна и да ти щупи стейта. Да, има опции при нас, доста често се случваше. Преди затова питам, нали, ние успяхме да си го фиксим с Terraform, обаче тук дали сте видели какви са възможностите? И ами за сега възможно ли изобщо? Да. Не сме чупили стейт, ако трябва да съм честен. Чупихме го няколко пъти, даже с Камен си спомням, че дърпахме стейт локално и триехме част от него, само и само да се поправят там някакви неща. Може и да сме манипулирали ръчно, да. Сега като да, стейта може да се щупи. Това, което може да се направи тук с Pulumi-то е при apply-а имаш два варианта за apply. Едното е такъв сляп apply, който се надяваш, че стейта е равен на това, което реално имаш в клауда. Другото е, че може да дадеш опция refresh, това сравнява и стейта, и клауда и ти казва на кое откъде идва. И тогава ти си преценяваш какво да планиш. Да речем, нали, ако се чупи пайплайна по средата и половината ресурси са вдигнати, в стейта няма да ги имаш, но пък ако дадеш рефреш, Pulumi-то ще види, че нали, има дигнати примерно две VM-ки и може да ги добавиш в стейта. Нали, малко е ръчна работа, но можеш да го правиш и да продължиш нататък. Добре, аз може би тук пропускам нещо, ама с те файловете задължително ли да стоят в Pulumi сървъри или може да си ги изторвате където искате? Не, в случая, аз това исках да кажа, ние ги изторваме в S3 пакет, тъй като ние използваме без... Влада, може ли да се мютнеш? Ние използваме S3 пакет, тъй като ние използваме изцяло безплатни функционалности на Pulumi. Вече ако плащате за техния за Pulumi Cloud, те менажират стейта. Може и да е локално, но знаете, че това не е добра практика. Плюс това за колаборация просто не върши работа. Окей, а стейт файловете локват ли са както при Terraform, нали? Само един да може да пипа едновременно. Предполагам, че е така. Честно казано, аз вече не си спомням. Трябва да проверя, за да не ви излъжа. Да, мисля, че е така, да. Локват се. Отражавам, защото сме имали като проблем да не се налокне и трябва да стриеш допълнителната това, че бъдете да оттрим. Да, окей, да. Значи са идентични. Да, и докато сме на темата за някои сравнения, пак има, като в Terraform има импорти на съществуващи ресурси и така нататък. В общи линии голяма част от основните функционалности са същите. Ако нали, естествено нямате други въпроси, благодаря ви за вниманието и че нали, се присъединихте да изслушате нашия Tech Talk и нашия експириенс от съответно Pulumi и клиента.